Köşeden otursaydım, ah benim canım olan Roşka'm. Herkes bilsin de babasına kıymetini, evlat sanırım. Herkes bilsin anasının kıymetini, canım olan yavrularım. Deyin ana Oktay'ım, yavrum anarım. Doldur Oktay. Alkışlar gelsin kardeşime. Vallahi. Bir kapıda kutura doldurdular. Apa! Bir kapıda siyah kandil.
Тука дарането майката е бащата на момчето. Ало, красика. Имай. Ала ялче. Оркестра, вали. Алеле. 10 лева за музиката. Еша, верно съм. 10 лева за викача. 10 лева за камерата. Еша, вай, два, 10 лева за Елишан. Сало съм, верно. Няма смисъл да ги борим. И плюс това целият банкет е от майката и бащата. Четири хиляди лева от майката и бащата. Плюс банкета да са живи и здрави. Един хубав кючек за тях. Хайде кючека да продължи по Минако подолу. И сега един хубав кючек да посрещнем кръстниците. Започват те даряването. Кръстника почва да рени и дърти. И тук застане срещу мене. От кръстника и кръстничката 1500 лева. Да са живи и здрави. Иди хубав кичем за тях. Фафа! Искам при мене бабата и дядото на момчето да дадат. Ще пръска съм, брат. Барабаниста иска да се състезава с мене. Няма шанс. Бабата и дядото на момчето да дадат при мене. Няма шанс, няма. Да кажи му, че избирам. Боянчо! Шумен, няма да го излагаш, брат. Няма шанс, ако искат тук пред публиката ще се състезавам с мен. Аз карам с 600 км в час. При мене се намерят бабата и дядото на момчето. Айде! Пет лева за викача! Пет лева за камерата! Хиляда лева пари от бабата и дядото! На изсенчето да са живи и здрави! Един хубав кичек за тях! За дядото много специално Бени Деден, пастър Майло Бинчи. Събино. А, Бени! Бени Деден, сушно слави. Thank you.
баба да заповела при мене на изенчето. Баба Роза да дойде при мене. Добре, на момчето страната караме. От на бащата страната. Нели чичувци, чичувци наред. Айде лелята да дойде. На изенчето. Чакай, че моя брачет бързо отръгва. Има хора, които бързат, фърлят си дарението. От Фердито и Осунай 150 лева. От Фердито и Осунай 150 лева, да са живи и здрави. Кой сте моя брат? Аз сте може там от сега? Ама всеки идва после там. От лелята на изенчето, от дъждобак. Беш ли в чантаджика? Беш ли в бараджия? Беш ли в музика? 100, 200, 300 лева пари от лелята на изенчето да е жива и здрава, един здрав кючек за нея. Папинако Поро! Нека чучото при мене да доди, мамекото! Мамеко! Не са три! Не са три! Къде е тамана за кета и ще за е? Е, дайте не! Мамеко! Оле, брат, не ме чакаме, ела, ела! Не си чакайте да вам викам, давайте по-бързо да има време да играем! Точно така. Вижте каква хубава музика имаме тук, да не изтърваме. Да има време да играем. Това е голяма комбинация. От чичото на изенчето. При мене се намира чичото на изенчето и започва дараването си. Тога съм и съм чу. 10 лева за музиката! Камерата ти е от тази страна. 10 лева за камерата! За викача! 2 лева, става ли? 2 лева за викача! Няма! 10 лева за викача! 10 лева за викача, да е жив и здрав! И почваме такията. Дай 500 лева от най-сенчето чичето да е жив и здрав. Един хубав кичек. Стоп! Който взе тя иска, такъв поздрав ще има за чичо му. За чичо. Няма значение. Няма значение. Най-добрия. Една хубава талава за него. Хайде. Thank you.
момчето! Ела момче, тук чуме малко база, иска да се даде дарението, е тук за стане от лявата ми страна. Казва за Дженгис. От приятела на Байрама. Най-добрия железар! Най-добрия железар! 200 лева дарява за младоженците, да е жив и здрав. Ще има кючека железар и таригати. 10 лева за викача дава. И 10 лева за музиката. Най-стабилния кючек, момчета. Кабазърна, кабазърна, новата ще напомня. 500-на. За Дженко Железар. От Чичи Моисен, 200 лева да са живи и здрави! Музика, музика! Нека синовете и всички да долат тук на дансинга да играят! Познавам всичките. Нека да се миним всичките по реда. От на момчето страната чакам хората. То, Йолика, че няма ги спорта. Ако няма, почваме на гилотен страната. Сто лева от на Байрама лелята, един хубав кючек за нея. Айде за лелята специално. Тай, че... Жива и здрава, лелята! При мен се намира на Байрама колегата Икмал. За финала със свет, за най-добрата фирма! За най-добрата фирма! И за най-добрите събирачи в България! И за най-добрите събирачи в България! Финала със свет! Икмал да е жив и здрав, един хубав кичек за него! Пожелано, папи Нако Бърсайзи, бе! Искам цигански да говорим. Българска шикова. Хайде, не ме гадам! Хайде,
Да жив и здрав Икмал! Който се е поредът да не чака, дай да се минем по-бързо, да има време да играем. Има ли от на момчето страната, който не е минал? Майка ми бе, вие сте! Наличите на момчето страната. От на момчето бабата! 10 лева за музиката! Ало! Колека! 10 лева за викача! 10 лева за камерата! 10 евро на зета! 10 евро на зета! И 10 евро на булката! 50! 100! 150! 200! 250 евро! Или музика? От нейната маса хората да станат да играят, за тук са 250 евро! Един хубав кичек за тях! Söylen tamam söylen söylemez olsun. Tamam söyle. Maiko, Maiko. Бабата дали 250 евро! Триста! 350! 400! 450! 500 евро от бабата! Роза, да е жива и здрава! Един хубав кичек за нея! Да живее и здрава! Десет лева на камерата. Те ма знаят. Те го знаят. Ахмед от Марко. 10 лева за камерата. Оркестъра, 10 лева. Семинар. Австрия. Canım için Ahmet, canım için Ahmet. Çok da güzelsin, çok da harika. Canım için Ahmet, canım için Ahmet. Çok da güzelsin. Patku ben ve size poço darabanito. От Гюлшен 50 евро. Австрия. От Арзуто и Ибрам. От Арзуто и Ибрам 50 евро. Австрия. Айшето и Весел. Айшето и Весел 50 евро.
Австрия! Една хубава музика за Австрия! Една хубава музика за Австрия! И много специално за Австрия! Виена, Виена. Виена. За Виена специално! Боба ви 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 ба! La ye ye Yedi paraları çıtır çıtır Yedi buraları çıtır çıtır Ahmet ise poço ne kutu da remi 50 100 150 200 250, 300 лева от батко Мехамед, да е жив и здрав, един хубав кючек за него. Kızın amcasından Gülten'in Beşlev bağırıcı Beşlev kamera Beşlev müzika Safel bir de kocası buyursunlar burayı. Stoleva tutka. Abi gel buraya be. Tutabilirsiniz mi? Bir de Gildane. Bir de Gildane. Bir sahibileri. Tamam hemen. Stoleva tutka. Haydi kubav küçük zaten. Hadi. Hadi. Sinurası vurma salonları Папинако Поро! Това е най-съвременната баба. Точно така. Ve zdrava Lelata! Gülşen'den! Dön bu kadara kadar! Beşlev müzika! Beşlev kamera! Sto! Vesta! I 50 euro od Gülşen, da je živa i zdrava! Bravo! Specijalen pozdrav za Avstrija, najhubavije kuček! Majko, majko! За Австрия, Талава! Майко, майко иска! А наше са, ел си. Сигурно. Майко, майко! Майко! Майко!
живе и здраве ги ушем. Малку да отворим алаја, да мога да се снимам. Ау, чок кој жава, ау, чок кој жава. Стадион да го гледа, стадион да. Јели пазар данас андан? Беш лев бараджи, беш лев камера, үз лев та пара би гизел кичек му чоча. Може ли малко да отворим алая? Който се е хвърло дарението, моля да седнете. Като приключим, да има време да играем. Онлев Бараджи, Адън. Синан Търговище ден. Баджанака на Байрама, 10 лева за камерата, 10 лева за музиката. Веста и пенисале от Синан да е жив и здрав и ни хубав кичек за тях. Ако обичате, отворете малко алая. Камерата не може да снима. Не се вижда. После ще има сърдити хора. Ежджан Душтубак там. Беше в Араджия. Алишан Агамбук бурна. Е, до тебе. А не, бе. Сумай си. Опа, гелди ми казваш. Кара се Савин, чик се на алая. Душтубак там. За Душтубак. Папина Купородели. Бареберис. Има време за... Нека сега да отворим първо алая, защото не се вижда кой какво фърля, после ще има сърдини хора. От да ги отдем, братовчетката. 10 лева за камерата дава. 10 лева за музиката. 10 лева за викача. Еми не. 100. 150 лева, един хубав кичек. Папина Копоро. Тая вечер хит стана, хит.
Нека да има време после да играем. Кефте. Кебапче. Кебапче. От Евджан 100 лева. От Уштубак. Юнайт ТВ. Десет лева за най-хубавия оркестър. Ага. Я чувам Юнайт. Онлев Барджи. Чанта джика да онлев. Beş defta benden veripsin baba. Çok yaşa. Stoy Pelisele od Günay TV'de živi zdrav. Najhubav je küçük za nego. Hajde optaču. Günay yumuşak olsun. Günay. Arama dedi. Sırtı göreyim sen oynayasın. Bak, Baysi gülüyorsun. Sen döktün be bu biraz he. Atlama kurma. Ah siktir. Oraya kalk bana çişe girer. O tanku. Böylese. 100. 120. 140. 160. 180. 200 lira o tanku da yaşıyor. Zıraf edeyim. Kuvaf küçük za nego. От на гиотемпата в четката, а течето? 50 лева! Най-голямата! Най-голямата! Ама Гюнай ти ви да дойда ма снима! Иска Гюнай ти ви да я снима! О, тя на проги скарва! Евро за Гюнай ТВ! Е, така бръчетка не имам, бе! Музика иска! Една хубава музика! Китайска, китайска музика! Китайска гайда много специално, продължаваме! Айда! Я съм официант! Айда! По-бързо! Айде, папи! Айда! Со, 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 со! Thank you.
20 минути. Същата музика. Айде. Много, много хора чакат, после ще играеш. Ожги Олимар Кадашев. Нетко Алексеев Недев. Нетко Алексеев Недев. Нетко, нетко. Днеска версия нямаме обаче. Те не го забравих. Симбат, нерде си, нона? Кючека мистерия, бла. Дости, Симбат, чакай малко, чакай, дости, Стима. Кючека мистерия, бла, да ма. Айде, джакпот. Искам Юнайтед. Тук съм. Момчета, после музика. 50, 70, 90, 110, 130, 150. Музика! Айде, джакпот! Айде, папи на Копуро! Момент само, до тука 300 лева. 5 лева дава за викача. Чанта няма. 10 лева на музиката. За Юнайтед и 50 лева. За Юнайтед и 50 лева. Гюзел Бирол е на вас истири. Си, си. Дюния! После да играем, да си минем всички по реда. Щото много хора чакат. От нанетко сина. 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева да е жив и здрав. Едно хубаво кучете за той момче.
Idaga Casablanca mnogo specijalno za Zeti, Allah. Ajde. Може ли да отворим Алая? Не се виждат хората кой какво дарева. Каспече е днес у нима, вам биде ги ученен. Излева, един хубав кичек за тях. Само секунда. Сузандан биде арифтен излева. Брчет кварындан ги утенин. Али би ги взел кичек онлара. Айде, китара много специално. Айде, да лаги шега. Айда! Си-си! Опа, Алая чим? Алая да се отвори, ако обичате! Е, човек! Оталин от кумшията, 5 лева за викача! 5 лева за музиката! 5 лева за Гюнай ТВ! А, сикър, бе! И 100 лева Ленчо дарева за младоженците да е жив и здрав! Който го обича да заповеда на Дансика да играят. После ще ускориш, бе, брат. Чакай малко, дай. Чакай малко. Ани Феден ти мамо. Ани Феден би да мамо там. 50, 100, 150, 200 лева. 10 лева за Гюнай ТВ. Изми си парите, кой искаш. 5 лева за музиката, един хубав кичек за тях. За мамо много специално каракаш кичек. Айде, към клавира, га? А сега да обидим сега си. От Фатбето и Гюнай 100, 150 лева, да са живи и здрави! Само че пускам по 3-4 и тогава ще играете, защото много бавно става. Стойте си на място! Естествено, че може. От Нурджихан, Али, от Смядово. От Нагиотен Братовчеда. 20, 40, 60, 80, 100. 150 200 лева. Казабланка.
posle parça igraju. Otağım et stola! On lev muzika. On lev ta kamera. Sao. Dur jerim, de ošti din kad mini toga še igraš. Ajde da preti mu jedin kratak ček. I da ga, mogu specijalno, preperutko produžava. Ajde, ono. Ajde. От кючика от Каспича, 100 лева. Октай да дойде тук. Октай да дойде тук. Okay. И от Нежде 50 лева. Да са живи и здрави. Октай да дойде тук. Който се е по реда да мине, защото ще почне на булката страната. От акъна на булката страната. От акъна на булката страната ще почне. Малинкото от Снежна. На Байрама най-големия приятел. Финанс аспект. Финанс аспект. За най-добрата фирма. Да заповеда тук на дансинга. Янито на шефа. Яни, Яни. Яни на шефа. На шефа си на Янито. Финанс аспект. Яни. Малин бунета, кажи те знаят. Малин бунета. А, кичика, 100% вземаш от бялата. 10 лева за музиката дава. 10 лева на викача. Чакам те, Георги Брютел. 10 лева за Гюнай ТВ. 50. Айде, Фадиес, отпусти се малко. Sinkin er mani yatırlar.
момчета, има още много хора, които да не още и не от лявата ми страна, ако обичаш. Комшийката! Респето, комшийката, 70 лева да е жива и здрава! Да е жива и здрава! Чакай една музика, чакай, лакта! Абе, музика, лакта! А, че? Чакай, ама, чакай да минат двама-трима. Осика, пина двама-трима. Който е планета си да заповяда? Заповядай, батко! От шериф 300 лева, един хубав кичек за този човек. Яли, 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 яли. Ama geldiniz burası mı? Nuride ve çocuğundan 200 lira. Sağ olsun, var olsun. Daha istedim başta yatırıma çitirime da benim de kadar şıkma küçük. Denizden, denizden. Kalk, o pelaka. 250 lira da živi zdrav. İdiğin kubav küçük zatı yumçe. Benim çocuğum gibi yok. Benim çocuğum gibi yok. Benim çocuğum gibi güzeli de yok. Benim kızım gibi güzeli de yok. Para versin bu benim çocuğum gibi güzeli de yok. Benim kızım gibi güzeli de yok. Para versin bu arkadaşı çal. Çal, çal, от Ембрато в чепката. 100. От Мишо. 150. 200. 250. Музика. Чаралова са. Thank you.
Мини Динамо. 50, 100, 150, 200 лева да са живи, здрави и хубав човек за тези хора. Пружинка! Чакай! Болчи, може ли бе? Най-хубав е човек на оркестъра! Айде, със кичека, Кападан! Айде! Петю Сашев! Най-добрия! 100! 200! 300 лева! Айде колега на клавира, той си се знал кога да свириш! Hey, see you next time.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Erkal! Barış'a bir soğuk su yok mu ya? Allah'tan günah. Getirme ne? Erkan'dan üzerli. Sağ olsun, var olsun. Bir güzel köçek bu çocuğa. Kulu servis Türkiye'ye nasıl köçek. Bebeden, bayramın Bartovçinin'den Şükrü'den Jockey İlya Bosko Vais Leva Zavikaça Vais Leva za kamera da Günay TV Vais Leva specijalno za Oktaj Band. Muzika. Zahvaljujem da su češći sviš. Otpusti se lako, a da zabem i da mi je zakon.
И се започва даряването. Аре, баба. За майка ми. Почваме с зелени. 100. 200. 220. 240. 260. 280. 300. Музика. Става всички. Всички роднини, приятели, роднини да станат да играят. Хоп, пеперутка! Да сме живи и здрави! Един хубав кючек за тях! Браво!
Ancho, por Ancho. Köpekliğin Maşa'dan izliyor. Sağ olsun, var olsun. Al bakalım. Момичето страната при мене. Първо бащата. Ехто най да заповяда при мене. Патрона е. Ехто най патрона. Ехто най патрона. Ехто механата. Ехто механата. По-кратко. Добре, Карчо Магич. На булката бащата се намира при мене. Ехто най. Патрона. 2000 лева от Ехтунай, да е жив и здрав! Браво! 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 И една седмица екскурзия до Турция! Браво! От Вуйчето, от Мехмет, 100 лева! От Кус, от Айдън, 100 лева! Музика! Един хубав кичек! И така с кичека Кабадан много специално продължаваме. Желникве, къс баба сън гези. 20 лева за мене специално и 20 лева за музиката. Поредът да има време да играем. 20 лева за кръстника и кръстничката. Утре си купят сладолет. Аз ги прибирам джоба си, после ще им ги дам. Да са живи и здрави. Матко, всеки два от там тук да стана. Бабата. На булката. Едно златно гевранче. Сонсузлук. За булката. Гютен. Да е жива и здрава бабата! Се е дела сънда! Паричка! И кюзлевта пара, саосун, варосун! Ай, села ласында! Една златна паричка и 200 лева пари. Зими паричката. Алиме ласында, 100 лева. Саосун, варосун! Еминеден Üzlev, sağ olsun, var olsun. Mustafa Kasım'dan Üzlev, sağ olsun, var olsun.
Ja ne sam otvorila. Ajde, muzika! Bari sinler izler, sağ olsun, var olsun. Sabika olasından eline var, sağ olsun, var olsun. Basfiye ablasından eline var, sağ olsun, var olsun. Günaydan eline, sağ olsun, var olsun. Ben attığımı kadar Nezike ablasından eline var, sağ olsun, var olsun. Var mı, yok mu? Dayısından 200 lira sağ olsun, var olsun. Aparat aradım. Vyotan ambasından 100 lira sağ olsun, var olsun. Şerminden 50 lira sağ olsun, var olsun. Ödeyip yeni pazardan 100 lira sağ olsun, var olsun. Doğan'dan 50 lira sağ olsun, var olsun. Turgay'dan 100 lira sağ olsun, var olsun. Mustafa'dan 100 lira sağ olsun, var olsun. Hüseyin dayısından 150 lira sağ olsun, var olsun. Ayrıca siçkileri yıkılmak küçük mücada. Ekto. Ektunay da dolu yutuk, Ektunay. Порада нека да се мини и да преключим, да може да има време да играем. Јокса ге батрджас. Геш гелене ге не батрджас. Ше му зимим парче. И може един. Дурачко. Мечо. От Мечо, от Марко, 100 лева. Ali, bir de Muratço. Çıksınlar, oyuna var. Bir güzel oyuna basın. Kaçık. Kabazur. Thank you.
Bravo! От името на сладбарите и благодарим на всички присъстващи да сте живи и здрави! Кечки ли да ги не бараджат? Thank you.
ailesinden bütün gurbetçilere gelsin.
Много специално за вас, сам, само за вас. Яша, идемо, дори! Специально Яша, Яша. Sen o Hasan için gelsin ki tane orkestra bizim o. Oh. Bana sor yalnızsın ayrılığı bana sor sensizliğim yaşamadım ayrılığı. Yeah.
Sus, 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 sus
съм с него. Нека ще поръчка сос. А кафе. Айде, ба.
сега много специално за Марко продължава и чека от Мати Ретко.
gider.